Верно. Аз участвах в погрешен завой. Знаеш как ме разсякаха само с една брада пад. Аз си карах спокойно Мерцедес. Но я беше. После ходих в една къща. Там рязахме месо, ядяхме си човешки кръченца. И общо казано беше кулинарно филмче, което много ми хареса. Кръв, месо, неприятно за вегетарианците, разбира се. Не знам друго какво да кажа. Радвам се, че си ме разпознал. Много ме радва това. Аз съм звезда. Yeah. I'm the big star.